Гледате Бизнес Стар, сутрешния блок на Bloomberg TV България с Иво Цачев, съосновател и член на борда на Българска асоциация на електрически превозни средства. Ще коментираме политиките, които ще стимулират развитието на електрическата мобилност, как ще изглежда бъдещето на градската мобилност и изобщо какви са дигиталните промени в транспорта. Добро утро и добре дошли. Добро утро, добро утро на вас и на вашите зрители. Говорим, разбира се, и за добрите практики в другите големи европейски градове. Така че да започнем с като цяло това, че към момента наистина по отношение на градската мобилност наблюдаваме едни сериозни промени. В какво се изразяват те? Промените в градската мобилност са насочени, първо те са водени от технологични компании. Технологични компании като Google, технологични компании като Uber, много са примерите. Второ, те са водени от желанието на хората, градовете да бъдат освободени от автомобили, от частни автомобили. Т.е. хората да имат повече пространство, повече въздух, по-малко замърсяване и по-малко задръстване. Така че това са двата основни пътя, по които движат сектора и те се променят в посока А. Малото поколение по света ни желае да притежава собственост скъпа върху автомобила, тъй като той е много скъп асет, който се обезценява, а желая да ползва услуги за градска мобилност, които аз съм по-удобни, няма ангажимент към някакъв скъп асет, който в 90% от времето е в гаража или пред офиса, а предпочита с парите от обезценката на този асет да отиде два пъти годишно в Бали или на Малдивите или нещо друго, което да подобри комфорта и качеството на живот, а не просто да има скъп автомобил. Така че това са основните двигатели на градската мобилност и ние в последните години какво наблюдаваме? Наблюдаваме, че технологичните компании успяват да бъдат в крак с времето и да наложат технологиите в мобилността. Говорим за безпилотни автомобили, говорим за приложение като Uber, за услуга, която чрез мобилното си приложение да бъдете локиран. Говорим за много нови услуги, които в момента дори не може да се ги представим на технологично ниво. Виждаме, че в градовете регулаторите самите все повече говорят за тази тема. Вчера бяхме свидетели, тъй като премиера Борисов дори даде еволюционното предложение так синя зона в центъра на града да бъде драстично повишена. Говорим за мисля, че един от българските евродепутати вчера подкрепи електромобилността чрез свое изказване, че тя е бъдещето и за България градовете ни да станат по-чисти. Говорим за инициативи като на господин Петър Курумбаши, също български евродепутат, който защитава електромобилността и чистия транспорт като цяло. Така че ние виждаме, че дори в България регулаторите и политическите лица все повече имат желание тази тема да бъде налагана на обществото. Вярваме, че в синхрон с регулатора, с администрацията, също тази тема бива популяризирана сред обществото и тя ще бъде все по-приемана и по-приемана, особено от малото поколение след 2000-та година, каквито са тенденциите по света. Ще има обаче много хора, които ще възразят последния начин на премиерската идея от вчера, т.е. по-скъпа синя зона. Ще кажат, добре, ще имаме по-скъпа синя зона, обаче нямаме модернизиран градски транспорт. Достатъчно модернизиран градски транспорт, макар че действително през последните години се наблюдава една тенденция в това отношение. Наистина, нещата като че ли те се подобряват със сигурност, но ще има и такива хора, които ще кажат, не е достатъчно. Те са и прави, и не са прави. От една страна, извинявам се, със сигурност градският транспорт се подобрява. От друга страна, да се върна в началото, технологичните компании вече дават решение. Дават решение частния сектор да влезе като допълнение на публичните услуги. Представете се, че вие сте вкъщи, имате един ап, натискате едно копче на апа, след 5 минути идва бус, електрически бус, взима ви от вашата врата, подобно на маршрутка, и ви кара до там, където сте задали адреса. Това е споделена мобилност. И виждаме такива проекти. Volkswagen, за вашите зрители ще бъде интересно, Volkswagen преди година и половина създадоха нова марка. Дори това не е марка за производство на автомобили, а е марка за услуга, за градски транспорт. Казва се Моя. За година и половина Volkswagen създадоха от нула нов електробус, който 2018 година 200 такива електробуса ще бъдат въведени в Хамбург
И точно това ще бъде услугата. Човек от АПА си казва къде да дойде автобуса. С хора от вашия квартал, които пътуват във вашата посока по математически алгоритъм и изчислено автобуса, бусът от къде да мине, да ви закара вас на работното ви място. Ето ви едно допълнение към обществения публичен транспорт, който е в удобство на хората и който всъщност дори не се нуждае от публични инвестиции, от инвестиции на публични средства, а бизнесът е готов да инвестира в това нещо, за да направи градовете по-удобни за транспорт. Как може обаче постепенно електрическата мобилност да бъде част от нашето ежедневие на фона на това, че в София, например, движат два електрически автобуса към момента? Ами аз първо, доколкото съм запознат, вчера се обявиха и плановете в Софийска община да закупи електробуси, електрически автобуси, не електробуси. Второ, в София ние имаме електротранспорт, имаме трамвай, имаме метро. С теми като градска мобилност, с теми като споделена градска мобилност, то самия частен бизнес и самите технологични компании ще започнат да навлизат в това нещо. Има компании, които работят по темата в България вече, които структурят в момента проекти и структурят услугата как тя би изглеждала за жителите на София, примерно, за жителите на Варна, за жителите на Пловдив. Така че това ще навлиза постепенно. Лично според мен бизнесът ще бъде двигател от тук нататък и нуждата от инвестиция на публични средства за бъдеще всъщност ще бъде поета от частни инициативи, от бизнес инициативи. Асоциацията, на която вие сте съосновател, Българска асоциация електрически превозни средства, дава ли такива предложения на Столична община? Водите ли диалог с Столична община? Ами водим диалог. Трябва да призная, че аз съм много приятно изненадан от администрацията в последните години. Имаме много добър диалог с господин Гусев. Трябва да кажа, че той е много запознат с темите като споделена мобилност, споделен транспорт, споделена собственост на автомобили и така нататък. Имаме подкрепа. Всъщност, пак да кажа, какво е нужно за осъществяването на такива проекти за нова мобилност. Нужно е технологично. Нужна е технологията за това, която вече е налична. Може да е в бета-версия, но съвсем скоро ще бъде в версия 1. Нужен е добър регулатор в лицето на публичната администрация, в която ние имаме диалог. И е нужно да се структурят самите бизнес планове. Тоест, хората, жителите на града да бъдат убедени, че такава услуга би била конкурентна на моменташните услуги, които съществуват в града. Конкретно, може би не е точната дума, би била по-удобна с по-голям комфорт, отколкото в моменташните услуги и на по-ниска цена. Така че тези три звена, ако функционират, то проекти ще дойдат в съвсем скоро време в България, в София. А днес в Столична община ще се обсъжда и разширяването на зелената зона. Какво мислите вие по този въпрос? Като част от градската среда? Аз гледайки как политиките за развитие на градската среда в градове като Париж, градове като Берлин, градове като Лондон, градове като Виена, бих дори предложил в центъра на града да се забрани влизането на частни автомобили. Не съм убеден, че нашето общество е озряло за това. Не съм убеден, че то е озряло поради липсата на информация и липсата на обществен дебат по тази тема. Но той неминуемо ще дойде, тъй като казах, нови услуги за градска мобилност, базиране на електромобилност, те ще навлизат, ще бъдат по-ефикасни от моменташните услуги, ще бъдат на по-ниска цена и по-комфортни. Тогава, когато имаме добри услуги, със сигурност хората ще предпочитат да слезат от автомобилите си и да се наслаждават на център, вместо да се наслаждават на център, стоейки в задъствания в него. Ако трябва да посочим добри практики от големи европейски градове, вие кои градове бихте посочили, че в това отношение са постигнали достатъчно развитие? Сектор е прекалено нов, за да кажем, че има достатъчно развитие. Никой в момента не може да каже как тези услуги ще изглеждат след 5-10 години. Напара сме на влизането на автономни автомобили, където може да си представите, че сутрин вместо да ходите до фитнеса си поръчвате автомобил, който е автономен, т.е. без шофьор, и докато автомобила се движи към офиса, вие си правите вашите упражнения в този автомобил. Може да си представите, че ще дойде автономен автомобил, който ще ви сервира кафе. Така че фантазията ни към момента е доста бедна до къде ще достигнат тези услуги. Аз мога да кажа добри примери, които се опитват да налагат регулация, тъй като тази нова регулация все още в началото, времето ще покаже дали тя е по най-правилния начин се налага и дали най-правилния път, но това са градове като Берлин, градове като Париж, градове като Виена, Барселона,
Мадрид и други градове, където ходим с удоволствие да се наслаждаваме на тези градове, с колко ще ни се наслаждаваме, дори без да има и автомобили в техните центрове. Градовете, пък какво ще кажем за градовете, които ще забърнят колите с двигатели? Ами една логична стъпка. За мен замърсяването става все по-голям проблем. Особено малото поколение, може би преди 15 или преди 20 години, темата с замърсяване не е била толкова чувствителна за хората. В момента малото поколение има желание да диша чрез въздух. Градовете да не биват приемани като красив бетон или красива фасада, по-скоро да бъдат приемани като с места, които са за разходка, зелени места за релакс, за почивка. Така че забаната на частни автомобили, тя ще последва в много градове. Пак се връщам няколко изречения назад и просто обществото трябва да озее. Но то ще озее, когато получи съответните услуги за това нещо и когато наистина каже, аз мога да се придвижа в този град много по-ефтино, по-комфортно, отколкото с личния автомобил. Нека се наслаждавам на София в центъра и без автомобили. Трудно ми е наистина да си представя това, което вие давате като примери за автономните автомобили. Изобщо, как виждаме това нещо в бъдещето, всъщност в какъв период виждаме това в бъдещето? Съвсем скоро технологията вече е налична. Компания на Google получи разрешение да предлага услуга в Аризона още 2018 година, базирана на автономни автомобили. Т.е. вие чрез API извиквате автомобил, той идва, взима ви, закарва ви на адреса, където е нужно, взима и други пътници съседни. Така че технологията вече съществува. Въпрос на правилна регулация е. Въпрос на правилна регулация, тъй като регулацията в много случаи се движи след бизнеса, тя е комплексна и ще отнеме доста дълъг период от няколко години, тъй като технологичният сектор няколко години са доста дълъг период, за да бъде наложена правилната регулация. Мисля, че тя ще бъде наложена на централно европейско ниво, както и в щатите, така че мисля, че следващите 3 до 5 години автономните автомобили ще бъдат масово не като личен начин за предвижване, по-скоро като част от услуги за транспорт в градовете. Много благодаря за този разговор. Иво Цачев беше това, съосновател на Българска асоциация електрически превозни средства. Говорихме си за това как ще изглежда бъдещето на градската мобилност и какви са дигиталните промени в транспорта. Продължаваме след